Професия – улична статуя. Как ви звучи това? Определено е необичайно. Случвало ли ви се, както си вървите умислен по главната улица на Пловдив и нещо да ви тупне по рамото? И да се окаже вълшебна пръчка, която сбъдва желания. Обръщате се, вглеждате се. Пред вас стои вълшебната фея от приказките. Всичко стана много случайно, защото преди 3 години някъде имаше един момент, в който останах без работа. И трябваше да измисля нещо, от което да се изкарват пари. А моята професия нямаше къде да работя в Пловдив точно тогава. Той и сега няма. И братовчето ми предложи да стана статуя, понеже той е уличен музикант. Каза, че е много забавно и така нататък. Аз не бях виждала никога жива статуя. И пробвах, хареса ми и така се получи. Всъщност аз съм завършила кино и телевизионна режисура и съм работила 10 години в телевизия, само че като оператор и като тон режисьор. След това за кратко време бях готвач в аюрведична кухня и после търговски представител във фирма за групово пазаруване и интернет компания. Първата ми статуя беше друга. Понеже съм тренирала бойни изкуства и реших, че ако направя статуя на човек така с кимоно и с сабя, по някакъв начин ще правя реклама на бойните изкуства. И първата ми статуя беше нещо като сребърна нинджа, в кавички, с една сабя, и която стои, когато пускат пари хората, нали, се раздвижвам и правя движения такива разни с нея. Тя беше малко страшна. Или поне хората се плашиха. Всъщност циганите в Пазарджик. Канц така пищяха, набрал съм умряла от смях. Но тя не ми беше много... В смисъл, аз не съм чак толкова добра, че наистина да мога да покажа нещо на улицата. Никога не съм била толкова добра. И започнах да мисля за някаква нова статуя, която и да не е толкова трудна, защото нали, тая с бойните изкуства беше в различни позиции, ръце, крака, дори на един крак съм стояла. И реших, че ми трябва някаква по-женска статуя. И ми хрумна да направя фея орисница с вълшебна пръчка. Първия костюм сама си го уших. Всичко абсолютно сама си направих. И дебютирах с нея преди 3 години на нощта на музеите. И се оказа много успешна, хората много се радваха. Особено в началото, преди да свикнат хората, защото ние сега вече от много време има статуи. Обаче в началото много често не разбира, че си жив човек, нали? И съм чувала коментари, това пък къде са го лепнали тук по средата, това всякакво изобразява, друга да не можах ли да го сложат. А най-често чуваните въпроси са това живо ли е. Толкова пъти съм чувала това сега тук истински човек ли е, че почнах да се съмнявам дали съм истински човек. Веднъж един човек пита, това е истински човек ли е или е само глава? Защото ме вижда, че правя мимики. И въпреки това пита, истински човек ли е? Има много хора, които по всякакви начини се опитват да ме разсмеят. Има и хора, които се заяждат естествено. Но те са много малък процент. Примерно 1 на 100, даже по-малко. На морето местното население в някой градчета, няма да ги споменавам, е много против живите статуи явно, защото се обаждат в общината и се оплакват, че те са си платили тротуарно право, а ние не сме. Всъщност ние също си плащаме тротуарно право на морето. Всяка община има различни правила. Въобще във всеки град е различно, но има места, на които се плаща и ние си го плащаме, както всички останали, които са на улицата. С Сергий, с... Тоест работата ви е регламентирана? Абсолютно, да. От хората, които се опитват да ме притиснат, всъщност до сега е имало само един случай, в който успяха. И това беше едно момче, аз го признах, но той е заминал, нали? В смисъл, не можа да разбере как съм му оценила шегата. Беше една зима и той мина, погледна ме и каза, носът ти тече и отмина.
При което аз изпаднах в тотален шок, викам, леле ми сега, ако е вярно, понеже беше супер студено и аз не мога да усета дали не съм, пък не ми тече носа. И тогава си спомням, че слезнах и се скрих да проверя в огледалото и се върнах обратно. Всъщност изобщо не ми течеше носа и затова ми се стори много добра шега. И единственият успешен случай да ме извадат от статуйското ми състояние. Да. Детето ми като почнах да работя беше на 9 и никога не съм имала проблем. Еми обясних му, че това е вид улично изкуство, което е възникнало много отдавна. Значи първите статуи са възникнали около 15-16 век, доколкото знам. Живите картини, които по религиозните празници са правили. Такива... Да, живи картини точно, в шествията там. Има една руска актриса, която това почва да го играе в театъра, тя е по-късно, тя е 19 век. Тя прави възстановки на такива класически картини, ама не съм сигурна, че е и руска. Само, че тя го е правила в театъра. А всъщност уличните изкуства са много по-отдавна. Тия циркове едно време е там, средновековието всъщност. Няма нищо странно в това, наистина ти се случи това, което си пожелаеш, само защото някой те е докоснал с вълшебна пръчка. Това, между другото, абсолютно се вързва с... Аз организирам също и едни семинари в момента на един психолог, които са под наслов «Животът може да е чудо». И неговата техника точно това обяснява, че няма нищо, което да не може да се случи и всичко зависи от нашата настройка и отношение към ситуациите. И че за да си промениш ситуацията, не трябва да се опитваш да промениш ситуацията, а отношението си към нея. Новата мания на Петя е плетенето на чорапи. И понеже живеем във века на интернет, нашата героиня се научила да плете по видео уроци и от книга за плетене. Дотам се е вманиячила в хендмейд заниманията си, че вече е влязла в няколко фейсбук групи, където обменя опит с други любители на ръчното плетиво като нея. Сега последната мания ми е да плета. И понеже баба ми отказа да ме научи да плета, тя вече е много възрастна, де. Не знам дали щеше да може. Аз се научих по една книга и по YouTube. То всъщност не е нищо трудно. По-скоро по книгата почнах така началото и после установих, че в интернет има страшно много клипове и оттам можеш да видиш как се прави абсолютно всичко, което ти хрумне. И сега съм на вълна плетене и както винаги при мен всичко става много случайно и много ми върви. Някой беше пуснал в една група във Facebook едни чорапи снимани и беше питал това някой може ли да го направи. И аз, викам, аз мога, но както, в смисъл, аз въобще не се отнасям сериозно към интернет и към Фейсбук специално. И написах, аз мога просто е така. И те викат ми оплетини, и аз им казах ми много скъпо ще струва. И те викат колко, и аз гледайки снимката им казах ми 70-80 лева, и те казаха ми добре, оплетини. И аз купих модела от интернет, за да видя дали ще мога наистина да ги оплета. И ги оплетох. Всъщност образът ми е изкопиран от приказката за пепеляшка, нали аз съм феята орисница, която сбъдва желанията и много се радвам хората, като го разпознават. А веднъж мина едно момче, което беше много грубо. Погледна ме и вика, ама тя е стара. Той беше някакъв тинейджър. И аз само го погледнах и казах, ти какво искаш бе, на 15 години да ми дадат да орисвам, така ли? И той млъкна и отмина. Тоест, това ми се покрива с възрастта и въобще, нали... че съм тая фея, дето орисницата. Големите хора винаги им е забавно. Нали, не само с моите статуи, имам и колеги, нали? Те основно се забавляват. Докато децата, специално моите статуи, възприемат като нещо, което е излезло от приказките и наистина им сбъдва желанията. Възрастните, между другото, жените са по-сдържани, но за сметка на това мъжете компенсират. С откровеността. Това също много ме изненадва. Значи основното желание на мъжете, което се е повтарило 3-4-5 пъти поне, което е много за големи мъже, е, че искат да намерят жената на живота си.
Когато работим на морето, има такава обратна връзка, защото те хората са за по цяла седмица и ние работим там, всеки ден се работи. Аз тук излизам един-два пъти в седмицата, нали? Обаче на морето ходим всеки ден, защото туристите много ни се радват. И там много често наистина са връщали хора и са ми казвали, о, сбъдна ми се желанието. А като бях нинджа още, другата статуя, имаше една много забавна жена тук в Пловдив, дето ме гледа и вика, знаеш какво, аз нали бях със Сабя. Вика, утре ще мина с мъжа ми и ще ти пусна пари и ти... И аз си казах, че това вече отива към мокрите поръчки, не може просто така. Тинейджърките са много сладки, защото има така определена група от тях, които идват и казват, може ли да те гушнем? И идват и ме прегръщат и се заминават от момичницата. За късмет? Ми да, или просто много ми се радват, много съм им така симпатична, не знам що. Децата в един момент ги оставях да си казват желанията. Но понеже някои от тях бяха прекалено лични и такива много трогателни, много ме разплакваха, им забраних, сега им казвам на ум да си ги измислят. Но е имало такива уникални желания от сорта на искам да стана крокодил. Имаше едно момиченце, което искаше да е кон. И аз като го омагиосах и направим чувство, че за препуска някакъв тръст се отдалечи така. Това беше в Русе. В Русе много хубаво се работи, това е страхотна публика там. Какви други... Едно момченце пък веднъж много ме изуми, защото си пожела да стане владетел на подправките. Което още не мога да си обясня какво точно значи, откъде му е хрумнало. Да, и аз го свързах с кулинарен интерес. Най-много ми хареса една момиченца един път, като каза, нали, те, повечето деца са много комерциални в днешно време, искат таблети, телефони, колела, най-различни такива неща. Обаче това момиченце дойде и каза, искам кака ми да има само шестици в училище. И всъщност тя дори не си пожела нещо за нея, ами за сестра си, което много ми хареса. Той после един приятел изкоментира, че сигурно онова като носи двойки и двете ядат бой. И затова така е искало. Ама едва ли е било така? Все пак беше мило. Да имаш шанс да си пожелаеш нещо, да ти го сбъднат с вълшебна пръчка и да го пожелаеш за някой друг. Най-хубавото на тия професии, мога да кажа със сигурност, че това е свободата. Да нямаш работно време, работно място да си избираш. Когато си в настроение, просто не работиш. И затова се получава всеки път добре, защото работиш само когато наистина се радваш, че го правиш. Вярваш ли, че си късметлийка в живота? Ами да, на мен много ми върви по принцип. Никога не съм имала проблем, че съм останала без работа или нещо такова. Винаги се появява нещо или аз измислям нещо и нещата ми се получават много лесно. Но може би, защото аз никога не искам много, аз просто искам достатъчно. Най-хубавото е, че правиш нещо, което те забавлява и ти харесва само по себе си. И освен това имаш контакт с страшно много хора. Това няма по-голяма сцена, както беше. Имам една приятелка Ана, която танцува на улицата. Тя веднъж каза, че няма по-голяма сцена от това. И то наистина е така. Сега естествено не искам да се сравнявам с актьорите в театъра, примерно, или нещо такова. Но то просто е различно. Пак има някакъв такъв елемент, че хората, които минават покрай теб, са ти публиката. И те оценяват директно. Аз по принцип си вярвам в чудеса, защото всъщност чудесата, както е казал Свети Августин, не противоречат на природата, а само на това, което ние знаем за нея. Така че те са абсолютно реални и много интересно, че много хора са се връщали и са ми казвали, вашата вълшебна пръчка работи. Желанието ми се сбъдна. И в края на тази история
един съвет от нас. Подгответе си предварително едно съкровено желание. Защото, както случайно си вървите по улиците на някой град, е напълно възможно да попаднете на вълшебната фея от приказките. И ако имате късмет да ви докосне с вълшебната си пръчица, желанието ви ще се сбъдне.